Какво става? В момента сме на скалните феномени извън риболова и сме до село Добромирци в България. Снимай! Както виждате, и там има и град, има и Wi-Fi. Също има и много красиви хора. Тук сме в момента супер високо. В момента сме на около... Покажи какво стана. Айде, говори на английски, разбира Ела. We're over 500 meters. That's a lot. Много. Мисля, че сме над 500 метра на височина. И в момента снимам с един селфи стик. Това са моите приятели. Да. И в момента, както виждате, има супер много скални феномени. Това е много хубава, много хубава природна забележителност, която трябва да посетите. Хора, тук се усеща някаква много специална атмосфера. Да. И има много Wi-Fi, защото това е там. Да. Историята не чухте, господин. Има Wi-Fi соларна панела. За Wi-Fi. Да, има Wi-Fi. И когато дойдете в България, елате след село Добромирци. Задължително. И ще видите една табела отдолу, там са скалните феномени. Чао! Vem caixa tá preparada pra fuder sua safada. Vem sentando na piroca, sua piranha safada. Vem fuder.